Лесте, мушмураци. Не, проявих неуважение. Скъпи, уважаеми зрители. Една бабичка гледа така в дланите си, а там изкуствено око, зъби и рука. И жената вика, мали как кихнах. О, а вие не кихайте, а гледайте до вечера Политкабаре, след новините в 22 часа, когато Кънчо ще каже. А сега, откровено за властта. Премиерът Бойко Борисов днес се срещна с за да изясни в отношенията ни и програмните рамки на ГЕРБ, в които те ще развиват своята официалното изявление пред медиите беше като не остана съмнение за намерение на премиера Бойко Борисов да допринесе за по-нататъчното на българските граждани. Това беше откровено за властта. Аз бях Кънчо.